Здравейте, хора! Как сте? Днеска ще играем Реактор Дани. Може ли да ви кажа? Каква е тази игра? My Hacking Brainrot. Да. Да, днеска ще снимам на Roblox и да. От вчера качих видео на Brawl Stars. Просто, да. Аз имам само един в Golden Index. Така ли? Къде е индекса? Индекс. Golden. Нищо. Аз имам един. Аз имам също един. Нормал Brainrot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Глич. Диамантен. Един имам диамантен. Gold. Един. И нормал. Това лице... Не знам какво да го правя. Хора, какво да го правя? Да го селна? Или да изчакам мичка да се изглупи? И да го сложа на място. Не, ябълката си ми Добре, аз сега ще покажа бейша на моя приятел. Брат, къде си? Видяхте. Така, ето го. Така съм го кръстил, като малко кученце. Това са неговите. Така. И да. имам и тайна бункер. Да, също го имам хора, не се тревожете, не съм толкова много, за колкото си мислите. Много стига.